Здравейте! Слава на Бога, сестри! Благодаря на Бога за групата Ходатай Канара, че Бог ви избра да служим заедно с сестра Станка, сестра Любка. Благодаря на Бога, че една година както сме заедно и Бог направи голями чудеса в моя живот. Благодаря ви. Слава на Бога, сестри! Честита годишнина на нашата група Канара. Искам да благодаря за времето, което бяхме в общение с моите сестри, че Бог ни научи да бъдем силни във вяра, да бъдем силни в общение. Аз благодаря на моя жив Бог, че Бог даваше победи, когато имахме постове, когато се молихме. Аз благодаря на Бога за Словото, което идваше към нас. Аз се научих от тая група, когато се молихме, да бъда покорна на моя жив Бог. Също така благодаря за изцелението на моята внучка, че Бог даде победи в молитвите, в постовете към нея. Благодаря на моя жив Бог, че тя не можеше да говори, но Бог така направи чрез моите сестрички, сестра Станка, сестра Любка, сестра Роза, че те се молеха и постиха за нея. Аз благодаря на Бога, че тя почна да проговори. Отдавам славата на моя жив Бог, защото Той е верен и достоен. Да бъде слава на името Му. Амин. Благословени сестри на Бога, аз искам да благодаря за нашата група Канара, че Бог много работи в нашата група и всяка една молитва беше чуда от Бога. Нека Бог да благослови всяка една от нас и да ни издигне все повече към себе си. Честита една годишнина от нашата група Канара. Благодаря на всички. Честит рожден ден на нашата малка групичка Канара. Аз съм една от най-новите духовни сестрички в група Канара и благодаря на Бог, защото вече 4 месеца съм с вас. Благодаря на сестра Станка за нейната покана. И си спомням първия ден, в който се включих във вашето събрание. За първи път аз видях как се молиш. За първи път аз видях как ходатайстваш за Бога, как благославяш Бога. За първи път аз бях в такова събрание духовно. От света идваш при духовното събрание, при Бога идваш. И на другия ден си казах: Боже, аз не съм за тая групичка. Тези жени са благословени. Те знаят как да се помолят, как да те благославят, как да те хвалят, как да искат от теб. Аз не съм за там. Но на третия ден, на третото събрание, Бог ми казва: включи се в групичка Канара, те ще ти покажат извора на светлината и на обичта. И аз ви благодаря, мили мои сестрички, защото аз имам свидетелство, че чрез сестра Станка с нейните прекрасни молитви и ходатайства пред Бога за всяка една и за нашите семейства, чрез нашия воин сестра Роза, която войства с нейните молитви пред Бога, чрез Словото, което дава Бог на сестра Любка, да ни чете и да ни го пояснява толкова хубаво и да ни доближава и да ни прави все по-гладни за Бога, за Неговото Слово, за всяка една сестричка, която се моли за всяка една от нас. Аз ви благодаря, мили мои, защото вие ме учите как да се моля, как да ходатайствам, как да славя Бога, как да тропам на вратата на Бога, как да вървя ръка за ръка с молитва, пост и Слово, което е толкова прекрасно. Аз ви благодаря, защото аз се приближавам повече и повече до вас и ви чувствам мои близки духовни сестри. Аз благодаря на Бога, защото аз виждам как се движи в мен, в моя
Аз благодаря на Бога, защото с всеки изминат ден аз съм по-смирена. Сърцето ми бие за любов, за обич към всеки един. Аз се научих как да прощавам. Аз се научих как да бъда твърда и да устоявам. Аз се научих как да бъда блага и добродетелна. Аз се научих как да хваля Бога. Аз се научих и продължавам да се уча и се моля на Бог, да се приближавам до Неговото сърце, до Неговото Слово, чрез Светия Дух. Аз благодаря на Бог за Неговите свидетелства, които дава, за това кратко време, за Неговата обич, която ми показва, за Неговата любов, която ми показва всеки ден. Аз благодаря на Бог, защото аз си почивам в Неговите прегръдки всеки ден. Аз благодаря на Бога, защото Той ми праща ангелите и те ми помагат на работното ми место в къщи, за да имам времето, дали да слушам Слово, дали да чета Слово, дали да прекарвам в песни, в хваления с Бога. Аз благодаря на Бог за нашата малка групичка, за Светия Дух, защото Той се издига, Той се движи в нас, защото не е издигнал групичката на Неговата камара. И Той винаги чува нашите молитви. Благодаря на Бог, благодаря на вас, мила моя групичка. И аз си пожелавам нашата групичка Канара да се умножава, да се увеличава, да върви в светлината, да ходатайства, да показва обичта и любовта към всеки, да ставаме все по-близки чрез дух, душа и тяло. Благодаря ви, мила моя групичка. Амин. Казвам на всички честито годишно Канара, честито годишно за групата Ходатай. Наистина благодаря на Бога, че Бог ми е срещнал с Канара, че съм много благословена и целена от Неговите рани. Наистина Канара Ходатай, винаги който да искаме, Господ казва, шукайте, ще ви сътвори, търсете, ще ми намерите. Наистина с Канара, който да искам в многото име, всичко не е дадено. Благодаря на Бога, че съм нейна дъщеря. Бог ми обича, Бог ми е намерил. Благодаря на Бога, че Канара всичко научаваме. Бог да ни постави на високо, Бог да ни повече да ни даде, да знае, че Бог верен, достоен Бог. Ние, колкото постим малко, но Бог ни дава повече. Бог ни е обичал, благодат ни е благословил. Бог ни винаги е с нас. Благодаря на Бога. Който да искаме, Той винаги верен, достоен Бог. Той щит мой, Канара мой. Благодаря на Бога. Бог много неща върши в моя живот. Който да искам от Него, винаги съм победителка. Благодаря на Бога, че съм благословена, целена. Всичко върши Бог. Ние колкото да сме верни, да не сме неверни при Бога, Бог ни гледа сърцето. Бог, нашия Бог, винаги е дал повече на нас. Послушай. Честит рожден ден! Благодаря на Бога най-вече, че ме срещна с вас, че промени живота ми. Имаше през миналата година много изпитания, но Бог винаги беше до нас, затова много му благодаря. И вие, мили сестрички, не ни оставихте. Винаги сте до нас.
И през каквото да преминем, вие винаги сте тук и винаги сме готови за молитва. Молитвата ни дава сила. Духовният живот ни дава сила. Ако не се молим, няма да можем да издържим. Така че, сестрички, каквото и да преминем, Бог е до нас. Продължаваме. Здравейте, мили мои сестри на вярата. Здравейте, скъпи мои сестри. Благодаря ви, че ви имам. Благодаря ви, че имам привилегията да общувам с такива сестри на вярата и такива жени на вярата. Благодаря ви. Искам да кажа едно свидетелство през тази една година. Искам да кажа, когато започна група Канара, аз имах изпитание да поема пътя на Господ, защото да го поема твърдо. Моето дете от началото на годината, когато започна група Канара, се молихме за нея, защото тя много се разболяваше. Минава една седмица, тя е болна с ангина, през 10 дена болна с ангина, температури, повръщания, по болниците висяхме. Искам да похваля името на Господ, защото Той направи голямо чудо в живота ми. Защото детето ми е здраво, жизнено и не се разболява както преди. И аз избрах пътя на моя Господ и разбрах, че Той е истината, пътя и живот. Искам да честитя рождения ден на група Канара, честит рожден ден група Канара, честит рожден ден на моите сестри воини, които ни научиха да постиме, да се молиме и да живееме в Христос. Благодаря ви много. Бог да ви благослови всички по-отделно. Искам да прочита един стих, който ме насърчи още през началото, когато поех пътя към Исус и си отдадох живота на Него. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото всеки, който иска, получава, който търси, намира и на този, който хлопа, ще се отвори. Искам да кажа на всички сестри, че ние търсим, че ние хлопаме и че ние се бориме за Исус Христос. Искам да кажа все така да сте непреклонни, да живее Исус Христос в сърцата ни. Обичам ви. Чао! Здравейте, мили сестри! Честито ви празник! Една година група Канара. Бъдете благословени в изобилие. Благодарим за тази една година, която измина с моите сестри и с нашия Господ Исус Христос, който ни събра да бъдем в зимно. Всяка вечер и всеки ден да се молим и да просим, да искаме от Него. И ние Му благодарим. Благодарим за това, че го имаме. Благодарим за това, че Той нас събра да бъдем заедно. Благодарим Му за всичко, което прави Той за нас. Благодаря за сестра Таня, която направи тази група, която всеки ден и всеки час и постоянно тя се моли за нас и нас събира като пиленца. Благодарим и да бъде благословена с цялото си семейство. Благодарим на сестра Роза, благодарим на сестра Любка, благодарим на всички други мои сестри, които всеки ден се молихме за нашите проблеми. И аз искам да му благодаря, мили сестри. Благодаря му за това, че той направи много в моя живот. Както знаете всички, аз съм сама жена, но каквото съм поискала, той ми е дал. Винаги е бил до мен. Благодаря за молитвите на моите сестри, където имах проблеми с бъбреците. Те се молиха и да благодарим на нашия Господ Исус Христос, който ме възстанови, да мога да работя и да се грижа за моите деца. Благодаря му и за това, и за моите сестри, за молитвите, където имах нужда от пари, за моите зъби да ги направя. Те се молиха и Господ снабди моите нужди.
снабди ми с финансите, които ми трябваха. И аз му благодаря. Благодаря за всички мои сестри. Бъдете благословени. Бъдете все така, всяка вечер, взаимно, да се молим, да се събираме, да се обичаме. И аз му благодаря. Благодаря ви, че ви имам. Бъдете благословени в изобилие. Амин. Здравейте, мили сестри в Бога! Бъдете благословени! Честита ни 1 година на нашата молитвена група. Колко бързо измина тази 1 година. Година, в която ни научи на много неща. Година, която извърши много изцеления чрез молитва. Година, която разпаднаха се много крепости в тази група, в тази молитвена група. Година, в която аз лично се научих как да се моля на глас, как да постя и да прилагам постовете в моя живот, защото знаех за тях, но никога не ги прилагах в живота си. Също така се молех, но никога не се молех на глас, винаги се молех на ум. В тази група се научих точно това. Бог да я благослови, благодаря на Бог, че съм винаги в тази група. Благодаря на Бог и за нашите ръководители на групата, за сестра Станка, за сестра Роза и за сестра Любка. Бог да ги употребява все така силно и мощно, да ни насърчават с хубаво слово, да ни изкарват винаги, когато потъваме и не искаме да сме близо до Бог, защото те тогава ни спасяват и винаги все така мощно и силно духа да се излива върху молитвите им. Благодаря им за молитвите, благодаря им за Словото, благодаря им и за групата. Аз имам много свидетелство от тази група. Но първото свидетелство и най-голямото за мен е, когато имах киста на яйчника и ме взеха по спешност вечерта, искаха да ме оперират. Приготвиха ме, не ми дадоха да ям, не ми дадоха да пия, защото сутринта ще съм на операционната маса. Но аз се сетих за тази наша група, защото тогава тъкмо започнахме в групата 1-2 месеца след това. Извъннах в групата за молитва. Тогава се помолихме. Сестра Роза ми каза: Рита, постави си ръката на болното си място и се моли. През това време се молихме толкова силно и мощно. През цялата вечер аз нямах никаква болка в мене. Сутринта очаквах доктора да идва да ме подготви за операционната, но той дойде сестри и ми каза така: няма да те оперираме. Сега ще те видим на видеозон. Ако всичко е наред, ще си отидеш у дома. Славата е на Бога, защото Той е великия. Но благодаря и за подкрепата и молитвите, които ми направиха от тази група. Отидох на видеозона, кистата беше пълна с течност, но сутринта, когато отидох, течността я нямаше, беше изчезнала, а нямах никаква кръвозагуба или нещо друго. Не знам, Бог я взе. Също така кистата спадна от 5 см на 3 см. Това беше за мен първото и най-велико голямо чудо. Първо от Бог и след това от нашата молитвена група. Група, която ходатайства демен и нощем за своите сестри и за тяхните нужди. Много пъти сме се молили за моите деца. Много пъти те прекарваха вируси, плевмонии, но винаги имахме победа чрез нашата група. Винаги имахме победа чрез молитва, чрез прилагането на мощната кръв на Исус Христос. Благодаря на Бога, защото когато моите деца са винаги с температура, някакви болки, аз пиша нуждата в тази група. Там се молиме и винаги има победа. Винаги крепостите падат. Затова, сестри, доверявайте се на тази група. Доверявайте се на молитва, доверявайте се на Бог, защото Той е велик Бог.
Той върши чудеса, за него няма нищо невъзможно. Радвам се, че съм в групата. Бог да ни благослови и винаги и много години да сме все така употребявани от Бог в групата. Бог да ни дава видения, да ни дава свидетелства все по-силно, изцерения и падането на крепостите винаги да не се получава. Амин. Обичам ви, мили сестрички, и целувки на всички. На Бога, скъпоценни сестри в Господа, честит рожден ден на група Канара. Благодаря на моя Бог, че толкова бързо мина една година. Благодаря на моя Бог за моите сестри. Благодаря на моя Бог за сестра Станка. Благодаря на моя Бог за сестра Любка. Благодаря на моя Бог за сестра Роза. Много ви обичам. Благодаря на моя Бог, че прави чудеса. Бъдете благословени. Бога, мили сестри, бъдете ми благословени група Канара. По случай едната година на нашата група, аз искам да благодаря на Бога за тази група Канара. Почти вече една година как съм в тази група и благодаря на Бога, че имам тази привилегия да участвам аз в тази група. Благодаря на Бога, че за тази година се научихме да прилагаме молитва в живота ни. Благодаря на Бога, че се научихме да прилагаме постове в живота ни. Благодариме на Бога, че всяка една от нас растеме духовно. Благодаря на Бога за всяка една моя сестра от групата. Благодаря на Бога за група Канара, защото Бог наистина работи силно и мощно в тази група. Бъдете благословени, обичам ви. Честит рожден ден, група Канара. Благодаря на Бог за тая една година, за тази една година, която измина в битки, тая една година, която измина в победи, тая една година, в която се сипеха свидетелство след свидетелство на моите сестри. Благодаря на Бог, че ни събра заедно в единство. Благодаря на Бог, че ни учи как да воюваме заедно. Благодаря на Бог, че непрекъснато ни обновява. Благодаря на Бог за сестра Станка, за сестра Любка, за сестра Роза. Благодаря на Бог за тия силни жени на вяра, които наистина ни учат как да воюваме, които наистина ни учат как да устояваме. Благодаря на Бог за всяка една сестра, която израсна в група Канара. Благодаря на Бог за начина, по който се движи в група Канара. И аз декларирам, че тя ще расте. Декларирам, че църква Канара, група Канара ще расте. И благодаря на Бог за всичко, което извърши. Няма нищо незначително. И макар моето лично свидетелство да е още на път, аз благодаря на Бог, че Той ни дава търпение. Търпение и че ни учи как да пазиме сърцата си. Честит рожден ден, група Канара. Бъдете благословени. Слава на Бога. Включвам се да ви поздравя, мили мои сестри, с една годинка от нашето събиране в група Ходотай Канара. Самото име говори, че Ходотай Канара означава да ходотайстваме, да пребъдваме, да се молиме. И ние видяхме това време през цялата година, че самия Бог присъстваше, Духът му присъстваше и се движеше помежду нас. Защото много от молитвите, почти бих казала, имаше отговор, имаше изцеления, за което благодарим на нашия Бог, цялата слава и за Него. Благодаря за всяка една от вас, че отделяше от времето си, отделяше да бъде в група Канара и се доверяваше на Бога, че това, което искаме от Него, Той е достоен и силен да го даде. Благодарим на Бога за Словото, което идваше към нас от небето. И ние влизахме в тези обещания, които Бог има за нас. И ние вярваме във всяко едно Слово, което излиза от Божията уста. Какво бих казала, за мен, за през тази една година? Минах през борби, минах през изпитания през тази година и Бог ме научи точно през тази година в изпитания как да стоим в бурите, как да постоянстваме в бурите, как да се доверим на Бога и на Неговото Слово. Това беше главният авторитет за мен и главната цел. Аз имах моменти, когато аз се отчаявах и се отказвах, но Святия Дух, който е в нас, Той ни подновяваше силите, наистина.
това слово истина. Той подновяваше силите в мен и отново ме изправяше, за което благодаря. Също благодаря и на моите сестри, на сестра Таня, която винаги се озоваваше на правилното време, подбудена и водена от духа, вярвам. Благодаря за сестра Роза, че винаги е готова да се моли и да воюва за всяка една от нас. Благодаря за всяка една от вас, че вие сте част от тази група. И не напразно сте вътре. Вие сте тялото Христово и имате, всяка една от вас има дарба, всяка една има част, която Бог иска да работи в нея. И наистина нека бъдем съдове през тази година, си пожелаваме да израснем още, да се разширим още в духа, да израснем в познание на Бога, да стигнем ония ръст, който Словото казва, да стигнем ръста на Христос. Вярвам, че и това всичко ще допринесе и към църквата, нали, когато пастора говори, чете, ние ще имаме на предвид какво говори, защото ние сами, макар и малко, не сме проповедници, но през цялата тази година ние изследвахме, четяхме, споделяхме Словото и вярвам, че всяка една е взела от Словото, има в сърцето си Словото, което е виделина и светлина на пътеките и виделина на нозете ни. И той е главният ни авторитет. Научихме през тази година да постим, което беше трудно, нали, за начално. Благодарим на Бога, че, нали, Словото казва, чрез пост и молитва ще излезем от ситуация. И благославям всяка една от вас да бодърства в духа, да търси Бога. Нека чрез нашето воюване и ходотайстване да дойдат нови души, да дойдат хора, които да бъдат постоянни, да търсят Бога, да търсят главния, да търсят царя на царете, Господ на господарите, не да го търсят в света, но при Бога има всичко. Той е нашия Спасител, Той е нашия живот, нашето дишане, всичко е Той, за което даваме цялата слава на нашия Господ Исус Христос. Бъдете изобилни, благословени и вярвам, че и през тази следващата година, до втората годинка, ние ще растем, както наистина ни бебите растат, така и ние да растем духовен растеж да имаме. Благославям ви, обичам ви в името на Исус Христос. Амин. Слава на Бога, на всички сестри. И аз искам да ви поздравя с този празник, който имаме годишнина от създаването на група Ходатай, група Канара. И наистина съм благословен на това време и благодаря на Бог за всяка една от вас, защото Бог ни е поставил така, че да бъдем в един дух, в единомислие. И Той ни е възлюбил толкова много и всяка една е ценна в Божиите очи и всяка една е един скъпоценен камък пред Бог. Всички Той ни обича еднакво. И аз благодаря на Бога, че през това време бяхте с разположени сърца всички ние и когато наистина ние сме разположени за Бог, Той работи в сърцата ни. Благодаря на Бог за всичко това, което наистина чрез Него дойде върху нас, едно ново разбиране, едно друго ниво на разпознаване. Благодарим на Бог, защото ние сме едно тяло, казва Словото Христово. Ние сме едно тяло от различни части, ние сме частите на тялото. И всяка една е важна, защото всяка една се допълва с другата част. Защото знаем, че ако се порежем пръста, ще ни заболи и тялото. Ако ухото не чува, ще има проблем цялото тяло. Ако окото не вижда, това са примери, които наистина работят. И затова нека когато ние сме здрави, когато сме единомислени, да отиваме пред този извор и да черпим от него. С това приближаване към Господа ние наистина заздравяваме в духа. Нека бъдем винаги здрави, винаги по-близо и по-близо до Бог. Нека Бог да премахне всяка немощ, всяка слабост, всеки един унил дух
и да дойде възстановяване, изцеряване в духът и в тялото върху нас. Защото колкото повече се приближаваме до Царя на царете, толкова повече Той ни се открива. Аз благодаря на Бог, защото наистина има промяна на всяка една моя сестра, включително и на мен. Когато постоянстваме, мили сестри, трудът ни не е на празно. Да, Бог отговори на много нужди, Бог отговори и даде много свидетелства, през тая година. Но вижте, ние ако не се приближаваме до Него, Той няма как да ни ги открие, няма как да ги разберем тези неща. Но с нашето приближаване, с нашето покорство, Той все повече и повече ще ни се открива. Има и такива нужди, които по-бавно дойдоха свидетелствата, но вярвам, че всяка една от нас го е разбрала, вече изпитахме тези неща. И ако на някой му предстои тепърва, просто може да чуе от нас някои свидетелство и наистина да бъде насърчен. Когато се чака в повече време, Бог има да върши нещо с нас. Неговата слава ще се изяви според Неговото време, не според нашето очакване. Но ние му благодарим, че Той през това време работи върху нас. Той има какво да работи върху нас. Той ни изправя, Той ни въздига, знае къде боледуваме и какво има за да усъвършенства в нашия характер. Точно за това се допускат тези неща в живота ни и Словото ни учи ние да се радваме, когато минаваме през изпитания. И понякога съм била в нещо по-строго към някои неща, но вижте, Словото научи да се насърчаваме чрез него, да се назидаваме, да се поправляваме, но и да изобличаваме, защото Словото ни изобличава. И ние като такива, които предаваме под някаква форма Словото Божие, трябва да има от всичките части, иначе няма да дадем цялата пълнота. И благодаря на Бог, че Той, въпреки че и ни насърчава, и ни наставлява, Той ни изобличава, за да можем ние да се поправим и да премахне всичко това от нас, което ни пречи да бъдем по-близо до Него. Благодаря на Бог, благодаря за всяка една, отново казвам, защото наистина сте ценни, когато искаме в един дух, когато сме в единомислие, Бог наистина благославя. Да ви пожелая нещо за тази година, която предстои, Вярвам, че Бог ще ни приведе през други ситуации, където ще срещнем повече хора, където ще приведе повече хора дори в групата ни, в църквата ни. Нека да продължаваме да ходатайстваме, да издигаме Царя на царете, да ходим до този извор, който е извор на живот, нашия Исус Христос. И когато отидем до Него, да бъдем потопени в Неговата благодат, да черпим от Него, защото Словото ни учи, че когато ние черпим от Него, ние се изпълваме с този дух и нека този Божий дух, когато черпим от Него, то да прелива в сърцата ни и да залее всички около нас, които са, за да можем наистина да допринесем нещо, което да благослови хората около нас. Бъдете благословени, мили сестрички, обичам ви. Честит рожден ден, мили сестрички! Нека Бог да ви благослови. Благодаря на Бог за този ден. Даваме цялата слава на Бог за това, че вече направихме една годинка от нашата група. Благодаря на Бог за тази отминала година. Година, която ни направи по-силни. Година, която ни издига на по-високо ниво в духа. Година, която ни направи повече да се молим, повече молещи се. Година, която ни оформи като групичка. И отдаваме славата на Бог, че Бог ни научи как да ходатайстваме в единство. Благодариме на Бог за нашата сестра Станка, която Бог чрез нея създаде тази група. Благодаря на Бог, на сестра ми Любка, за това, че Бог я употребява в слово
за дарбите, които Бог положи вътре в нас. Благодаря на Бог за себе си, за това, че Бог разшири дарбата в мен, в молението, в ходатайството за вас, за отвръзване, за изцеление, за благословение. Отдавам цялата слава на моя Бог, че днес ние сме това благодарение на Него. Искам да му дам славата за моите сестри, за всяко едно свидетелство във вашия живот. Искам да благодаря на Бог за придобивката, която придобихме дарена на сестра Златка. Искам да благодаря на Бог за сестра Васка, за нейната внучка, която тя проговори, не говореше. Искам да благодаря за всяка една моя сестра. Това са най-силните свидетелства, които са в моето сърце, които ги запомних така дълбоко. Благодаря на Бог за сестра Рита, която Бог направи чудо в нейния живот, която тогава Бог ми даде видение, откровение в нейния дом. Тя, предполагам, се сеща за какво. Благодаря на Бог за много чудеса и знамения в тази една годинка, която отминахме. Благодаря на Бог, че всички ходатайствахме за нова сграда. И Бог толкова бързо, Бог чу молитвите ни, за една седмица ние вече имахме нова сграда. Отдавам цялата слава на Бог. Моите свидетелства са много, сестри, но най-вече благодаря на Бог, че устоявам. Че през каквото и да сме минали, ние устояваме пред Бога. Благодаря на Бог за другаря ми, че Бог го променя. Благодаря на Бог за чадата ми, че те са изцелени в Исусовите рани. През каквото и да минаваме, ние сме по-близо до Бог. И когато устоиме пред всяка битка, пред всяко изпитание, идва по-силно помазание. И след всяка спечелена битка, сестри, идва награда от Господа. Така че с радост му благодаря за всяко изпитание, което сме преминали, че това ни прави по-силни. И няма власт неприятелят идва до нас, домовете ни, до чадата ни, защото ние сме Исусови деца. И пак ще го кажа и няма да ми омръзна да го казвам, че без Божието знание косъм няма да падне от главите ви, сестри мои. Възлюбени дъщери на Господа, бъдете все така единни, бъдете все така любящи, защото любовта ще ни спаси. Дарби ли са, казва Бог, ще отпаднат. Говорене на езици, всичко, казва Бог, ще отпадне, но ще остане любовта. Бог ще ни познае чрез тази любов. Така че да не ни омръзва да се молим, да не ни омръзва да се обичаме. Благославям ви в името на Исус Христос. Благодаря на Бог за тази една година, за всяко чудо, за всяко знамение. И благославям и идващата година да бъдете плодородни, както Бог откри на нашия пастир. Бъдете плодородни. Довеждайте народ за спасение. Довеждайте народ за покаяние. Когото и да срещнете, кажете му, че Исус го обича. И нека да дойде спасение върху всяка една душа. Ходатайствайте, сестри, за домовете ви, за близките ви, за роднините ви. Един ден всички заедно да наследиме Божието царство. Пътя да извървиме, вярата да опазиме. И един ден да видим лицето на нашия Бог, сестрички. Обичам ви всяка една по-отделно. Благославям ви всички и ви казвам честит рожден ден. Честита да е тази една годинка. И вярвам, че ще имаме много такива години заедно. И Бог да нареди да се видим, Бог да нареди да се прегърнем и да се благословим една друга. И сега, сестрички мили, ще получите подарък, всеки по почтата си. Това, че да имате спомен от всяка една от нас. Благославям ви, обичам ви в името на Исус Христос. Бъдете даващи, бъдете любящи, бъдете истински ходатайки. Благославям ви в името на Исус. Да стъпнем здраво на канарата и основата Исус Христос. Бъдете благословени, обичам ви.